И здравейте, хора! Днес ще отваряме такива пуканки и ето такива кремвищета. И сега да почваме да отваряме. 1, 2. Ето я на мене, изненадата. Мен една маска, маска. Ето. Тук някакъв хеликоптер. Някакъв хеликоптер. А при мен е някаква маска и аз не мога да я отворя някакси тук. Аз я отворя. Добре, тук е четвъртокласник, ние тук сме първокласници. Ще правим втория, той да прави пет. Дай да видя тази маска, това е тази маска, бе. Айде ще ги свърши времето! Майка.